О, сега тук няма как да не снимам. Наближаваме едно много красиво място. Ще сме до Марица. Тук е за препоръчване да не си карате колелото. Може само да го побутвате, защото не се знае къде са намерили някой трън. Трябва да правим гуми после. Ето тук може да си пиете кафето. Препоръчвам ви да си носите от вас кафе, защото наблизо, както виждате, няма къде да си вземете кафе. Но това е нормално, ние сме и на Марица. Вау. Oder wie man auf Deutsch sagt, schön, schön, schön. Schön, schön, schön. Ja, sehr schön. Може да се прави пикник. Ето има и огнище има. Вау! Вили, само ти липсваш. Гледай какво става тук. Сега шуми. Браво, браво община Димитровград, този път браво! С оградката. Просто всичко окей, alright. Тук има някакви дупки. Обаче всичко е оградено. Wirklich schön. Дайде, пожелаваме на тази пейка да има много първи целувки на нея, много обяснения в любов, много щастие и така нататък. С другото, аз се напръсках с едно нещо против комари и за сега никой не ме напада, но мога да се представя, че тук има комари. Шön, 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 шön. Направо се сетих и за моята лодка. Сигурно ще става и с лодката. Ето там някъде има влак. Минава влак. Из прерията някъде. Не се вижда. Вече разбирам защо димитровградския кълбой обикалят по тези места. Между другото, аз не го търся в момента. Обаче не мога го открия. Издирва се. Жив или мъртъв.
Това беше за сега от мен. Тук наистина е много красиво. Препоръчвам на гости и жителите на града да го посетят. Естествено, жителите знаят за какво става въпрос. Чао!